Над 6000 лева губи всяко българско семейство само от картела в горивата за времето на един президентски мандат. Институциите обаче си правят оглушки в полза на корупцията. Мисията на държавния глава е да се грижи за хората, да осветява несправедливостите и да посочва недъзите в обществото. Такива тези изказа пред повече от 5000 свои симпатизанти в Пловдивската зала Колодрума независимият кандидат за президент Веселин Марешки, като посочи, че колективната безотговорност е най-големият обществен бич у нас. Всички ние сме осъдени в момента и плащаме милиарди левове за некадърността на някой. Но кой е той? Веселин Марешки призова българите да се обединят в името на каузата да изградят една по-добра, просперираща и независима България. Ние, свободните българи, сме най-голямата българска партия. Аз давам думата си пред вас, пред истинските, пред свободните българи. Аз няма да ви предам. Кампанията на независимият кандидат за президент продължава в цялата страна и в социалните мрежи под мотото "Гласувам с две ръце за Марешки".